Здравей, България! След малко пълен абсурд с Румен Баков ще ви разкажем за една жена, шофьор, която изведнъж от шофьор се превръща в корабокрушенец. Къде е отвел пъти, в каква инфраструктура се е озовала? Това след малко в пълен абсурд. Сега да ви представя двама прелюбопитни гости. Затруднен съм в минутките, които имаме, да ви опиша колко е любопитна тяхната книга. Аз се започнах, Време и всичко. Андрей Райчев ни гостува заедно с Александър Андреев. В тази комбинация са, за някои ще е малко странна, не знам идеологически или ляв-десен, но изключително интересен разговор. Защо казвам, че е интересен? Не, защото така се казва, като се представя книга, защото наистина ми беше. Вие може да обясните най-добре какво искате да кажете на хората. Аз това, което си харесах, е, че ние не сме толкова завистливи като народ, но си страдаме от собствените си амбициозни 20 годишни планове, които не се сбъдват така, както си ги представяме, а си мислим, че тези на всички останали около нас се сбъдват. Това е само една клонка, брънка от разсъжденията ви. Добро утро и добре дошли. Добро утро, добре заварили. Някакво централно послание няма. Това са разговори, които сме водили 35 години и то в най-различни формати с още много други хора. Аз просто взех мястото на тия хора, задавайки въпросите към Андрей. Има редица много любопитни детайли от този голям разказ, който Андрей, с който Андрей описва света. Това, което ти цитираш, е един от, според мен, най-оригиналните му и най-интересни възгледи за големия план на българина. И Андрей може да го каже в спор. Възникна въпросът дали наистина българите са толкова завистливи, колкото се твърди, гения на завистта и така нататък. Андрей каза, че е друго. Съвсем друга версия. Тя ми стана приятна. Не сме толкова завистливи и затова искам да споделим. Завистта е проява на нещо друго. Значи в случая главният факт за българите е липсата на църква и държава много време. И това изглежда отрицателен фактор, всичко така. Но наред с това, върху човека се стоварва гигантска отговорност, когато няма кардинал и херцог. Западният човек има херцог, който отговаря на неговото спасение. Защото херцогът може да е гаден, но не допуска никакъв друг херцог да влиза в неговата територия и го пази. А кардинала му дава някакъв смисъл. Те и двете са стоварени върху нашия човек, защото в средните векове при нас църквата е гръцка, държавата турска. И нашия влиза в една много силна роля на философия на оцеляването. Тази философия е два много прости пункта. Първо, най-важното нещо са децата. И затова в България се образува някакво свръх любов към тези деца. Не, че другите не си обичат децата, но ние се грижим страшно много, много дълго. Преживяваме го много по-сериозно, отколкото... И огромни очаквания. И второ, аз се оправя сам. И нямам шанс. Най-много със селото, с приятелите, толкова са. Тези две черти, които не са само добри, водят обаче до следното. Децата са хиперболизирани. От тук ние натоварваме децата си с огромен план. Ние го правим, родителите го правят по отношение на децата. 20-годишният план, за който говориш. Който има едно много важно свойство. В съвременния свят, ако направиш 20 години план, ти си се провалил. Тоест, не е направен така, че да можеш да изпълниш план 20 години. Не е възможно. И накрая? Обаче не виждаш другите със същото положение. Те се с другите успяват, а ти, който не си лош човек, добър, всичко, се проваляш. И ние сме много повече нация на проваление дългосрочен план, отколкото завистлива нация. Това е ефектът, който със Саша ще опитаме да опишем. Необратимо е. В смисъл, искам да кажа, трябва ние сами да представим да си организираме този психологически шок. Малко да го пуснем душата. Мазохистично звучи. Ами да, сами сме си организирали една много, много тежка репресия. Но книгата, това е началото на книгата и нейното отваряне. Книгата се разказва много неща. Много сериозно се дискутира, примерно, Маркс. Тая цялата работа с комунизма. Ама не е в смисъл долу БКП или горе БКП. В смисъл, къде е грешката, какво стана, защо марксизма, който започва като такова хуманно нещо, завършва по такъв катастрофичен и даже позорен начин накрая. Това е някакъв опит. И естествено, много говорим и за настоящия много объркан и хаотичен свят, за бежанците, за миграцията, за бъдещето на Европа. Ние понеже по много въпроси
сме в рязко противоречие, идеологическо или менталитетно. Има даже една тема, по която редовно се скарвам и се хващам гуша за гуша. Ами това е темата за храбростта, за героизма, саможертвата, за свободата. Андрей твърди, че всяка свобода е нарушение, че за да си свободен трябва да нарушаваш правилата. Аз не съм съгласен с това. Той освен това казва, твоята свобода предполага, че трябва да си готов да умреш за нещо и, да, и най-вече и да си готов и да убиеш. А пък аз твърдя, за нещо. Да, а пък аз твърдя, че, аз твърдя, че не е задължително твоята свобода да нарушава свободата на другите. А, философски разказа, но аз пак искам да ви върна в тази, в първата част. Първо, защото съм я поручил, второ, сметам, че тя е зарибяваща, която засяга повече България, а не всичко останало. Давате пример за, пак за, не знам дали е менталитет или просто сме си го кодирали по някакъв начин, дори чрез едно стихотворение на Хаджи Димитър, и то некое да, Настане вечер. Стихотворението Хаджи Димитър на Христо Ботев, Настане вечер, месец, грее звезди, начина по който ние възприемаме деня и нощта, според вас, предполага начина по който виждаме и света. Хтоничността, за която не говорим. Хтонично значи... Това означава това. Хтонично значи нощно. Значи боговете в древността са два вида. Да, подземни и слънчеви. Значи нашето съзнание, ние сме наследници на богомилите по много по-сериозен начин, колкото си мислим. Не просто трябва да се гордеем, че някакви богомили, ние сме наследили тяхното чувство за раздвоеност на света и не сме отишли на християнското, на обикновеното християнско виждане, че светлото е победило тъмното. Ние седим на манихейската, богомилската, даже древно-персийската мисъл, че злото и доброто са в баланс и че общо ето злото побеждава. Това прави ли ни страхливи, като видим сблъсък между добро и зло, да не подкрепяме доброто, а да седим да гледаме пасиво, защото... Не, по никакъв начин. В никакъв случай. Прави ни, разбира се, много повече оцеляващи пак по тая линия. Mm-hmm. И черногледи, разбира се. Но може би много по-важно е, че ние никога не говорим за хубавите работи на висок глас. Защо ги шепнем? За да не чуват другите. Злото? Да чуе дявола, да чуе дявола. Чукаме на дърво. България, представете си, България е много атеистичен народ. В сравнение с другите народи, може би един от най-атеистичните. Mm-hmm. А по суеверие сме много над другите. Аз тогава ти казах в този разговор една поговорка, която ти много хареса, германска. Германия обаче. Германска поговорка, да. Прави добри неща и говори на висок глас за тях. А тук е тихо. Тихо, мълчи, да не така. И българин инстинктивно понижава глас, като говори за хубаво. Какъв е резултата? Дали може това отношение към, ето, дори дали радостта да е шумна или тиха и скрита, да се скрие от, не знам, от лошите? Накрая какъв е резултата? Може ли да се експонира резултата в бита и в ежедневието или в разрухата? Значи, добър резултат. Към обикновените човешки ценности. Значи то е добър като крайен резултат и е много лош като преживяване. Ние се мъчим много повече от другите. Не се чувствам толкова добре. Но сме създали нещо, с което аз, например, лично истински се гордея, че съм българин. Ще ви кажа кое. Това не са царете, не са тези величия, които се ми приписваме и непрекъснато нещо като комплексари си казваме, ние сме велика нация, дали сме нещо на света. Не е това. Ние като еквивалент на хуманизма сме създали човещината. И това не е едно и също. Защо да не е? Ще ви го кажа. Хуманизм е вид ред. Значи, ред, който трябва да бъде, за който човек се бори във времената. Има ценност. На тема Томас Мор. Много важно нещо в света и е хубаво нещо. Човещината е нарушение на реда. Да, реда изисква тебе да накаже, ама човещина. Това е да разбереш. И ще дам най-върховата проява тук. Mm-hmm. Вижте, България се присъединява към Хитлер. Срещу земите си, които той връща и така нататък, не обсъждам самия. Но ти си отишъл в хитлеристка коалиция, където избиват евреите. Но не ги избиваме. Това е реда. Но не ги избиваме. Идеята го предполага, всичко го предполага, решението е взето, обаче по-конкретно не става. И това е точно това. Това е човещината, нашата, ще го кажа, недокрайност. Тук нищо не е до край. Да. По тази причина. Фашизма не е до край, комунизма не е до край, бедността не е до край. Тук не умират от глад никога. Да. Последните 1000 години един българин не е умрял от глад. Когато кажеш някой руснак или немец, той просто не може да разбере какво говориш. Пример там, с Ирландия. И ирландците по една трета. Значи тази недокрайност има своята, има своята отрицателна страна. Значи, ние, кой народ може да се състави изречението малко забранено?
Значи това, ако е забранено, изобщо не е малко забранено. И то не е, не е само недокрайност. Да, на немски му кажи как е малко забранено. Не може. Не, невъзможно. Не е само недокрайност. Тук стигаме пак и до друг един наш разговор. Различно е, но по тая линия се движи мислата. Приблизителността на цялата българска култура. Значи, пак ако отидем на езиково равнище, в български език има многобройни изрази, като туйо, но и тук, там, напред, назад, отгоре, отдолу, нагоре, надолу. А поизчисти. Да, това е приблизителността. Приблизителността. Значи, аз съм си правил експеримент. Ако един германец попиташ колко книги от Гьоте е прочел, той ще ти каже 4, примерно. Да. Мене, ако ме питат колко книги съм прочел, да речем от Георги Господинов, дори да знам, че са 5, аз ще кажа 4-5. Да. Нека не е удобно да кажеш точна цифра. Да, да, да. Също важи и за часа. Колко е часа? 9 и 10. Ще кажеш. Но там ще го кажат с точност до 12 минути. Оная култура е култура фиксирана върху точността, докато тукашната култура, тукашния менталитет изцяло се размива в една неопределеност. Понеже е 9 и нещо, искам да ви благодаря за това, че сте го написали. Дори да не сте съгласни с Андрей Райчев особено, защото повече той говори, а Александър Андреев го провокира. И това е наистина под формата на едно дълго интервю. Ще ви бъде интересно. Красив ум бих казал. Дори да не ви харесат тезите, ще ви бъде, и да не сте съгласни до края с тях, ще ви бъде интересно да видите как са мотивирани и защитени. Интересно четиво наистина. Благодаря ви. И ние благодарим.